Здравейте, мои мали падлани, аз съм Доги и това е Tech Kit оцеляване с Доги епизод 59. Та, сега ще направя тотално файнали цяла бронзова броня. И тъй като тази бронзова броня е доста готина, смятам вече да сменя трудността на хард. Шот съм хардкор мадафака. И така. Сега видим какви машини. Имам три такива машини. Добре. Това е много хубаво. Имам ли още... О, имам два такива пейна. Мисля да ги... Да ги сложа... Ей, тук така. Добре. Та значи, това, което трябва да се направи сега, е, я да видим какво ми трябва. Значи, у, компресор. Компресор ще направим за компресора. Какво ми трябваше? Хм. А че желязо май ми трябва. Така, сега ще го изпечеме. Какво друго? Я проверя. Ага, компресор. О, страхотно. Страхотно. Значи ми трябва само един електроник съркют. Аз ще ми трябва още едно такова. 9. Добре. Трябва ми малко редстоун. И всичко ще бъде много добре. Той е голтор. Ще го правим така. Направим диаманти с него. Какво друго има за обработка? Калай, сребро, калай, мед. Мед ти е много. Добре. Мисля да си направя колектор. Тук мога да взема около 3 диаманта. С уния 10, това са 5 диаманта. Не ми стига, трябва един диамантен блок. Добре. Значи ще намерим диаманти. Да, чиментите сме се ресетнали. Нищо. Така. Правим електроника съркюта и машин блока и сега правим самият компресор. Ето го. И едно кабелче тук. Вече има 4-те първоначални машини, всичко е окей. Така. Добре. Факли нямам. Аре бе, факли, един стак факли да си взема. Още една лопата ще си взема. И трябва да търса... А, чакай се. Масерейтора свърши работата. Калай ще ми трябва много гледам, че... Не. Имам някакъв, ама по-добре да го обработа. И без това... Добре, машината се държи много добре. Мисля си направя като пъти към корито. Ще го направя с cobblestone. То ще бъде насам. Нали, чай са корито къде е. Да. Хубаво. Значи тук ще направя врата.
също. Значи тук не трябва да има джам и тук не трябва да има джам. И има ли такъв брик тук? Да. Малко ще вземем да оправим нещата. Добре. Трябва ми pressure plate. Добре. А врата копирал ли съм си? Не. Добре. Ще копираме са и врата. Ако може. Може. Страхотно това, моли. Още по-страхотно. И са... Тук обаче трябва да го щупа. Защото... Не става... Чакай. Така. Ти е война. Идва тъй тука. Да дерзаят. Добре. Са... Ще направим пъти насам. Добре. Добре, пък така. Готинко. Добре. Минава през. Ага, добре. Оттук ще минава. Добре. Ще движиме по пейзажа. Иса. Тук така, насам. Иса, от тук идваме насам, надолу. Добре, значи ще почнем да ги слагам кобалите, шмобалите и така нататък. Не знам да се объркам нещо. Попа се овца и там. Бати като пасе. Добре. Ще е много приятно. Добре. Няма кого, че няма да ми стигнеш, трябва да се връщам вкъщи завърши. Но поне знам, че стълки ще ми стигнат. Ще ми стигнат. Добре, сега тук трябва да го направим така. Опа, тъп съм. Така. И тук кобъл. И факла. За да няма педрасти, които да се спалнват. Добре. Сега тук стълбища. Окей. Кобъл. Стълбища. Много кобъл. Тук пак две такива стълбища. Стъпала, да, стълбища, да, стълбища. Става много, много приятно. Имаме как излежда тук отгоре. Много добре изглежда. Много добре изглежда. Добре. I'm a scat man. Skibidibidibidibidib. Skibidibidibidibidib. I'm a scat man. Много добра песен. Добре. Мисля, че е време за факли. Както и за и тука. Тук трябва да се стъпава. Стълби, да? Да ги бъркам.
Добре. Сега тук трябва да има стълби и тук трябва да има стълби. Тук ще са коблстоин. Коблстоин. Добре. Факли. Отново коблстоун. Много добре става. Сега продължаваме. Добре. Добре, добре. Сега... Тук трябва да се... И така осветлявам. Опа. Мисля ли е тук да осветля. Добре. Ще е много готина пътечка към корито от къщата. Там има зомби. Корито там бачка. Сега тук трябва да има стълби. Както и тук трябва да има стълби. Със имам гръб, ще ми дойде някой педрас. Добре. Тук трябва да има стълби. И са... Трябва да сложим и кобала. Коблстоин! Така. Добре. Слагаме го. Така. Сега тая има крипъри. Мръсни изедници. Ще продължим насам. Факли. Това крипър там ще ме забележи и ще дойде да се опита да ме убие. Но няма да му стане номера. Няма, няма. We are past the lead mark. Така. А тия тъпаци ще не ме нападат. Добре, anyway. Аз продължавам да обработвам пейзажа. Значи да го кажем, че е тук така. Ще има стълбище. Ендърмен. Ендърмен! Добре, славаме коблстоин. Така, на стилката на тази пътечка. Добре, там има още един крипър. Смятам с една факла. О, шит! Няма да му биеш, копеле! Тук ще сложа... О, скелет! Добре, с този скелет, кой знае колко демидж ще ми взима като ме... Лол! О, майк ти! А, фак! Шит, фак! А, не ми взима много, бе, тая броня ме пази добре. Обаче коблстоуна ми свърши. Затова ще се връща... О, още един крипър. Добре. Ела, момче! Ела! Ела! О! Ела! Чипът става много дълъг. Ще се чуем следващия път.